Искам да вметна тук, че дума на дума, от тези 120 години, вече цели 20, ние с нашия скромен принос в нашата родна България допринасяме за развитието на тази марка, с каквото можем и се гордеем, обичаме я и развиваме с всички свои сили. Днес също така е един особено важен за нас, марка на Peugeot момент, защото вие ще бъдете едни от наистина много малко хора, които за първи път в България ще видят един не просто нов модел Peugeot 301, но една напълно нова концепция на Peugeot за производството на автомобили. Не случайно този модел се казва 301. На пръв поглед той се връща назад в историята, като изворите. За тези от нас, които са по-възрастни, ние ще си спомним и предполагам, че Peugeot беше изключително известно в африканския континент с древината, надежността, направо неразрушимостта на своите модели. Peugeot 301 е връщан именно към тези качества и ценности на марката. Основната му цел при разработването е била поставена той да бъде надежден. Durability, както би се казвал на английски. Той е пригоден да се движи по пътищата на страни, които ние обикновено наричаме развиващи се. За съжаление, България, макар и в Европа, все още се намира в тази група, която не може да се похвали с огромно безупречна гладкост на асфалта навсякъде, както за съжаление не може да се похвалим и с липсата на запрашеност,
с безукорно качество на горивата и други такива трудности, с които, когато автомобилът се сблъска, той внася тежки повреди и износа. Peugeot 301 е пригодено за всички тези изпитания. Но не само това. Първо място, Peugeot е стилен. Дизайнерите на Peugeot, Жан-Пьер Клое и Жил Видал, са вложили наистина целия си талант. И аз съм убеден, че всеки един от вас, когато види този автомобил, ще се наслади на перфектните новини и на неговата съвършена форма. Не само това. Peugeot 301 е изключително економичен автомобил. Той е от фамилията автомобили на Peugeot, с които се внедряват новите 3-цилиндрови бензинови двигатели на марката, които са толкова економични, че последният шампион в класа си, който имаше реклама с Volvo Diesel, мисля, че спокойно, както каза един от вашите колеги, можем да споделим неговото впечатление с Volvo Megaboost. Не искам да продължавам да описвам техническите, стиловите и въобще други характеристики на този модел. Ще акцентирам само на още един. Аз съм убеден, че когато разберете каква е цената, аз лично казах, не е истина. Надявам се това да бъде и вашата реакция. Убеден съм, че този модел в България ще има много голямо бъдеще, с него Peugeot ще върне една голяма част от позициите, които бяха скъпени по една или друга причина и отново ще вземе местото в челната тройка в страната. За да покажа на света и на своите клиенти качеството на този модел, производителят Peugeot организира един трансконтинентален тест-драйв, да го наречем, конвой, който с два лъча ще мине над 10 000 км през три континента и един от тези лъчи днес минава тук и сега през София. Така че каним да крием заедно новия Peugeot 301. Добре! Ще бъдат минати повече от 10 км на 3 континента, ще се мине през 17 страни. Естествено с новото Peugeot 301, което вие не сте видели, но аз го видим. Да ти кажа честно, защото искам да ви бъде разно, това нищо не боли. Съвсем сериозно, ето аз съм християнин. Малкото неща, които разбрах за колата да поздравим, трябваше аз да го кажа. Цялото време гледахме, това нищо не боли, това нищо не боли. А да връща, да, даже и след това излязах. Не, наистина не говориш, ще го видите, няма какво да обща, защото аз правя рекламата по този начин. Аз видих, че колата е много економична, така че това също се говори. Това е и семейна колата. Да, семейна автомобила. Ма не предлагам брак, аз ми тръщи вижте, той предлага брак. Това е третия опит да се опитам да кажа нещо. Четвърти не знам дали ще има, но
до днес, докато пътувахме с господин Рачков и минахме през едни много, много хубави места през Габрово, през Шипка, от Балканския път. Имаше хора, беше хубаво времето, бяха излязли с децата си и се возим в колата и аз му казвам: ей, Димитре, погледни хората какво правят, излизат си семейно уикендите, а ние, и той ми казва: ми ходи бе, Мария. Имах предвид семейно, може би това и от колата, в крайна сметка, в която се возихме с теб. Наистина много комфортна, много е широк автомобил, има много пространство на мен лично, това ми е... Да, с 4 куфъра, за 2 дена 4 куфъра взимаме, това е друга тема. Между другото, надявам се нашите френски приятели, бонжур, да, аз си тук не мога да говорим, мисля, че френски ми аз съм. Видяхме и нашата красива страна, аз да ви кажа, не само те са съм много красива страна. Отклонявам се от така, това, което трябва да кажа за Пешо, но наистина, нали хареса нашата страна в България? Да. Да. А кажи нещо друго, да ви ще кажа. Да, хубаво. Наистина много се бях на Шипка, аз от дете не бях ходил. Първи, на трета се качва на Шипка, не на първа. Еми това е общо взето, което да... Пътуването наистина не беше дълго, но за едно пътуване в крайна сметка какво е важно? Компанията и автомобила, аз на едното не случи. Значи друго, че помоля, като искате, нали, да вършим заедно работа, обадете ми се, телефона ми е 0888, само на мен, нали да намесам един... I have no idea why he's doing this. Така че, моля сега за вашите аплодисменти за Peugeot 301, което ние с господин Рачков първи в България тествахме. Здравейте! Сега в Петровска ще седя в момента. Здравейте! Да, това ще взето всичко, което мога да кажа на български. Tout d'abord, je voulais vous remercier pour votre accueil, enfin l'accueil de tous les Bulgares. Jusqu'à maintenant, notre voyage a été très agréable grâce à vous. Merci. Merci à tous les Bulgares pour la bonne rencontre. Au moment de la voyage, c'était très bien. Merci beaucoup. Au bout de trois semaines, est pour nous l'occasion de mettre en valeur un véhicule qui est très important pour notre marque et pour la Bulgarie. 301 е повод да представим един модел, който е много важен за нашата марка и също за България. Donc nous avons deux routes, une qui est partie de Istanbul jusqu'à Moscou et la deuxième donc qui part d'Istanbul jusqu'à Casablanca. Имаме два маршрута, и двата тръгват от Истанбул, единия отива към Москва, другия към Казабланка. Pour un trajet d'environ 13-14 000 км. Един маршрут общо около 13-14 000 км. C'est une occasion pour nous de faire un test grandeur nature des qualités de la 301. Donc tester la fiabilité et permettre à nos clients, aux personnes qui veulent conduire 301 de venir tester cette fiabilité, tester ce nouveau véhicule. Използваме надежността на този автомобил и да позволим и на нашите клиенти да тестват тази надежда. Nous avons, comme je vous l'ai dit, nous avons reçu un accueil très positif de tous les Bulgariens sur le véhicule, tous les Bulgares. Имаме един много положителен отзив от всички българи за този автомобил. Et nous sommes sûrs que ça sera un grand succès ici. И сме сигурни, че автомобилът ще има огромен успех тук. Et donc je vous remercie encore une fois, et si vous avez des questions, n'hésitez pas à venir nous demander, donc il y a moi et toute mon équipe qui est ici. Още веднъж ви благодаря, и ако имате някакви въпроси, не се колебайте да се обръщате към мен и към нашия екип. Merci. Благодаря ви. Аз тук няма да сте вижки, може ли можем то да обърне малко назад? Мария!
Изключително приятно изненада. Аз се очаквах да е добре, но тъй като е добре. Първо цената ми ми каза и сега. Бъде интересно, всичко е по-късно. Аз съм на някакъв тежа бояче. Не бе, отдяло бе. Много спрятнато. Добре, но аз...
говорим си само врачите, каква криза трябваше да дори, за да почнем да правим ефтини прилични коли. Да. Ефтини прилични коли. Проблем отзад има. Багажника как си? Митко, я да я отвори да видим багажник. Само това виждам, не знам. Чакай да го видим, то не мога да няма. Да вземеш автограф? Не. Никал? Нямаме химикал, да не дали сме. Кой няма? Ими няма. Чакам, искам да.
Няма.
То забавни случаи са по отбраняване. Те са в другата посока, тези случаи. Ами да, отидахме с връбчета. Не е много забавна история с връбчетата, но първи се случило да... Слава Бог, да ударя каквото и да било. Особено по позиции. В рамките на 5 минути Митко вреди около една година. Два пъти не стъпало да ми удари птиче. Но това бяха чисти самоубийства. Аз се държа да подчертая наистина, защото тези въпчета, аз опитах да ги трябвам. Те имах чувство наистина сега, че се смешно, аз не знам, че... А на мен да ви беше смешно, аз че тези, да, че тези въпчета, че не искам да живеят повече. Те целенасочено се движиха към автомобила. Не е случай. Да, малки дици. Друга забавна случка, днес като време на пътуването, държа да... Не трябва да знаят. След това, което ще видят така или иначе от нашите снимки и видео, това, което от местата, на които ние бяхме, трябва да знаят, че това е само една много-много-много-малка част от нашата красива страна. Но мисля, че от тази малка част мога да видя, че наистина нашата държава е много красива. Аз си вътре споменах с тези есени цветове, това жълто-червено, минахме през Шипка, през Габровския вулкан, уникално място в България. Въпросът е ние да се поддържим, да се подписваме добре. Аз имам чувство, че днес къде, защото трябва да видя някакво Алпите, Швейцария, пасти да е. Надявам се, това няма да ви случи в Швейцария. Нямам изключително никакви таланти, аз съм най-неталантливия човек, абсолютен бездарник. Аз тръсти в момента не е удобно да ви да демонстрирам. Така че съжалявам, не сте попадали на точните хора. Искаш ли да ти демонстрирам малко страст в колата? Да, в колата е хубава. Имах предвид с музика. Да. Днеска Мария си носеше хубава музика и си свидетел на това. Да, защото ти ги забрави. Искам още някакви неща да кажа. Още 40 минути. Питай ме, задай ми въпрос, моля те. Имам три химикалки. Ясен, значи. Значи тая пеперуда не съм опил аз. Какво предлагаш? Смисъл? Без че? Аз вече говоря. Ти сте го, да. Когато търсим се на хора. Когато търсите семейна кола, какво търсите? Ами най-важното е да има гуми. Хубаво да има гуми, чанта. Ние с тебе не сме търсили семейна кола, ние си ги купуваме отделно. Моята е такава, а моята е такава. Може ли една кола да преобърне живота на човека? Да се дам аз на тебе, да се приключам. Аз съм сигурна, че това пътешествие днес толкова, ще почне да излиза семейно вече. Мария сама, Мария сама ще излиза семейно. Аз ще излиза семейно. С ръцете си ползвате. С ръцете. Да. В смисъл трябва да е, аз ми натъл химикал, в момента дъвка. В 1997 година хората това време сменят по 5 коли. Аз не обичам, аз кола купя ли, ако не напартираш то нещо, което налага смяната, не е смяната, докато върви от това. Ета! Ета! Ела!
Елзи, няма да лазиш. Пуша. Чакай. Това. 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 I was thinking that they might Oh, my God.